Здравейте, приятели, аз съм ProGamer.bg и това е... Забравих кой епизод на Hay Day. Знам, че преди 2 дни имаше стрим, просто нямах време. И много съжалявам, надявам се да ми простите, но ще направя друг стрим, не знам кога, няма да е сега стримът, но ще направя един стрим. Ще видите на кое. Просто мога да ви обясня. Направих стрим. Чакайте. Една секунда. Не съм бетонатор, не се. Само да ви кажа. Така. Нямах абсолютно никакво време за стримване. Миналите дни. Ама никакво време нямах. Защото този иска бекон. Ти еба май. Така, тук има нещо. Така, thank you. Както виждате, съм вече 11 левел. Тук имам cookies, които държа от мен. Те тръгват. Тук спечелих. Ето това беше много яко. Не съм си го купувал. Сега, чакайте секунда. Сложим едно такова. Секунда, само така. Сложим малко попкорнче. Сложим малко нюх никакъв. Тук сложим малко. Нямам луи, така ще сложим тези. А тук имаме това. А при това тук се правят палачинки. Какво ми трябва за палачинки? А именно яйца. Яйцата. И трябва ни и бекон обаче. Сега не мога да направя още един път, защото те струват гибера много. И аз нямам бекон. Но, what? Admit one. Я, какво е това? Oh my gosh, I just got ambushed by another player. They have less soldiers than me though, so I'm just gonna send my cavalry in, because I totally outnumber them. And they just died. What did I do wrong? Oh, you can get into formation. I'll go with the scissor formation and rock, paper, scissors their butts. Sometimes it can get worse. Yay, we won! Съжалявам за това видео. Беше наложително майко. Не сега, моля, по-късно. Това го минахме. Сега. Тук има нещо. Дъска. Диската. Сега ми трябва само един голям пирон. И мога да се апгрейдна това. Това даже още не съм си го апгрейдал. Нямам думи. Тук са много гладни моите кокошки. Да, чакайте, да забравя се за това. Сега малко стиля, тук малко кератес. Ако виждате, съм 11 левел. Сигурен съм, че сте видели. Както че тази страна, която е тук. Ми е много... Най-после мога да направя този квест. Това пък какво е? Чао. Та си идва. Май тя е нещо. Няма как нещо да не иска. Какво ще искаш, маче? Нека ти попея. Чакай. Жалко, че няма музика. Fucking serious. И сега мога кое да сложа. Не искам такива неща. В момента просто малко. Искам да видя Грег. Готов ли нещо да ми даде я. Грег. Yes, е. Фако е. Има 0 пари. Ето, имам една мини бродва.
която тази мини брадва. Може да отсека. Цъка. Някое на място, където ще ми е полезно. Тук да. Аз мисля първо тая част цялата да я махна. Тя няма да ми е полезна, тук само мисля да махна. И ще ми бъде доста добре. Паричките ми. Thank very much. Процентата вече, да ви кажем, на всички правим оферта. 3% правим оферта, не е лошо. Не е лошо процентът. Тук 24 левел, това кога са отвърли? Левел кой е? 11, а това като се случи? Левел 27. Това кога се случи? Левел 18, левел 18, левел 34. What the fuck? Това вляво да не бие. Това страняк? What? Oh my shit. Здрасти, това. Това. Тук бих искал да сложа малко керат. Ето. Ето, на. И още са гладни, нали? Едно е гладно. Така много харесвам как ми стои за уитът, но... Така мога и да фармя уит, така че... Да не тук. Ето, искам това да го обърна, да стои симетрично. Може ли и ти да се обърнеш? Много благодаря. Така, може би? Така, може би... Е, добре. Не знам дали се чувам, в момента правя сутрешно видео, така рано сутрин. Нарочно. Сега тук имам прасешко и кравешко. Кравите ми бе! Колко съм прост. Аз имам храната, аз не им давам. Еба си глупакът съм човек. Сега, на това място, моля сложа това. Мога да сложа за прасетата. Трябват ми карто. Малко е логично. Сега искам да видя какво продават. Не. Serious? Цели дърт. Ма каква е? Аз няма какво да слагам. Maybe малко тея ще сложа тук и 7 от тея. И тук ще сложим малко... Не прасешко. 2 такива. Е така да носи купат. Че това са ми почти всички провизии. Не питайте, ще казвам провизии. Това или не е логично да го казвам, ама самия е тая. Сега. Ако го пипна няколко пъти, гледайте. Гледайте. Е така правя и гледайте. Джон Сина. И гледайте, ако пипнем пръсте така. Е така ги пипнем, гледайте. Опа. И знаете ме... Гледайте. Уинга. Дават ни здравейте. Ако кошките е много яко, гледайте. Това пък какво е? Сещам се. От доста време аз не съм говорил с той. Защото той иска палацинки. Тук аз не мога палацинки. Правя едно такова голямо, което е за цял час. What the fuck? Това е за 159 лева. What? Значи скоро ще стигнем на още едно пасенце. Аз прасем съм, идвам от горица, да ви кажа, че вие сте глупави. Place animal in the man, in the pet. What? Good luck, the fuck. Това беше яко.
Искам да видя. Ако сложа... Не! Той се тръгна. Това пък колко? Не, искам да видя един беконче. 2 бекон, за колко мога ги дам? Мога ги дам за 50. What the fuck? Аз съм Санчо, идва мотарица. Ще ви кажа, че ти си под корица. Аз съм Санчо, да, и ще ти кажа. Ще ти подскажа. What the fuck? Не, за 540. Няма си събирам тези неща. Ти what си? Остава пеге, патама пеге. Пеге. Пеге си, ума пеге. Остава пеги. Така не мога да си го апгрейда още. Така Harvested Crops и това получава. Collect Animal Producto. Congratulations. Thank you. Сега колко бързо това става. Гледайте, клюнк. И аз съм Сънцо. Идвам от майка ти. И сега ще ти кажа, че аз съм майка ти. Сега дам ти храна на тебе. И няма друг, който иска храна. Що за още? Да си има. Да си имат. Сега ще се върнем след това видео. Ей сега се. Върнахме се. И си взех едно диамантче. Thank you very much. Ням. Ням. Еми, приятели, това беше малко видео. Надявам се да ви харесало. Абонирайте се, лайквайте и... Ням.